Добро утро! Епизод номер 106 от сутрешното предаване за менеджери. Темата тази сутрин е хеликоптерски менеджмент. Така, тази пауза направих, защото се чудех дали да е макроменеджмент, че макроменеджмент е толкова лош, колкото микроменеджмента, но реших да е, за да го събера на един ред, хеликоптерски менеджмент. Хеликоптерски менеджмент, това е кодово име или метафора за макроменеджмента, който е също толкова лош, колкото и микроменеджмента. Но, ако се замислите колко много се говори за, че микроменеджмент е нещо лошо. Нали, не имаш брилянтни играчи, правиш Dream Team и изведнъж работата се получава. Тоест, гледаш, да, нали, като ръководител на екип, гледате да не им пречите, ако имате звезди. Обаче, далеч не е така. И може да видите с Dream Team отбора на Штатите в Олимпиадата в Гърция, при колко години отбор от звезди пада от малки държавици като Пуерто Рико, някои от Балтийските, кой ли не ги би американците? Най-добрите баскетболисти на света, който не ги посрещна, той не ги би на тази Олимпиада. Защо? Имат брилянтни играчи сами по себе си, обаче нещо не става, нещо не работи. Тоест менеджмента им... Треньорите, които по принцип са треньори в техните отбори, дори не знам кой ми беше треньор, обаче така ги опухаха те американци, всички малки държавици, че нали, въздига въпроса. И всъщност за мен това е, всъщност споделяме този пример, за да илюстрирам силата на, или по-скоро безсилието на така наречения хеликоптерски менеджмент, макроменеджмента. Тоест, наемате хора, определяте целите и ги оставяте, нали, не им се бъркате. Това е толкова далеч от истината за качествен менеджмент, че много е далеч. Може би го изпитвате на собствения си гръб или може би не го изпитвате, ако имате, ако вие сте на това ниво и така провеждате под една и друга форма хеликоптерски менеджмент, обаче имате много добри средни менеджери, middle менеджери, те може би обират така вашето присъствие. Но нека да се опитам в едно изречение каква е съществената теза на този епизод. И това е, че макроменеджментът също толкова лош и неподходящ, колкото микроменеджмента, ако е в своята екстремална форма. И това го казвам, защото много от хората, с които работим, се изкушават, дали, улавят се, че перфекционизма го проявяват през микроменеджмент на някакво ниво и за добро или лошо, но както в някои от предходните епизоди съм ви казвал, лекарството всъщност е в дозата, така че микро или макро менеджмента, въпреки че казвам, че са еднакво лоши, те могат да бъдат и еднакво добри, защото истината тук е в дозата. Но причината да направя този епизод за хеликоптерския менеджмент е, защото забелязвам как има като че някаква тенденция да се проявява ефектът на махалото, т.е. от хора, които са супер детално ориентирани менеджери, прецизни и така има склонност да скочат към да проявяват микроменеджмент, в един момент виждат колко това не е добре, как задушава хората около тях и екипите им, как ги парализира в един момент от страх, от това да не направят грешка и така нататък. И те казват, окей, добре, сега от микро, вече не аз съм микроменеджер, ще стана макроменеджер. И това е окей, нали, посоката е правилна до някъде за повечето хора. Моята работа не е да определям дали са правени или не са правени посоките, а по-скоро да повдигам въпроса дали е правилна за вас или не. Тоест така, всичките тези неща, които са в повелително наклонение, които ги чувате в тези епизоди, ги пречупвайте като въпроси. Нали? Не дейте да доказвате, че бъркам или не бъркам. Всичко това, всички тези повелителни наклонения ги филтрирайте като въпроси към вашата собствена практика. Приемаме, че е правилна посоката от микроменеджмент да бъде разредено и хората, менеджерите тръгват в обратната посока, да дадат свобода. Какво се случва обаче тогава, когато отидат в диаметрално противоположната посока и микроменеджмента се превърне в супер, хипер, стерео, макроменеджмент, това се получава, че хората изведнъж загубват менеджера си, попадат във вакуум
И защо го правите обаче това? Най-вероятно го... Защо отивате в тази екстремалност? Най-вероятно отивате в тази екстремалност, за да докажете, че има нужда от вас. Подсъзнателно, естествено. Не за да провалите екипа си. Но от микроменеджер, тогава, когато всички ви обвиняват, или вие по-скоро, всички ви казват, но вие приемате като обвинение, че сте микроменеджер, отивате на ниво макроменеджер, т.е. хеликоптерския менеджмент, където я се вясвате, я не се вясвате в срещите, я влизате, я не влизате въобще в офиса, нали? Все някакви пътувания, все по телефона за 5 минути, все нямате време за нещо, което може и да е така, но по-скоро не е. И изведнъж хората ви, екипа или екипите, усещат вашия вакуум за неща, които зависят от вас. Вие не сте достъпен, примерно, или сте трудно достъпен, не вършите топката непрекъснато към тях. Хората почват да се чувстват объркани, появява се фрустрация и т.е. вие сте активирали ефекта на махалото, който обаче най-вероятно не е особено здравословен нито за вас, нито за вашия екип, защото това, което се случва, че някои неща почват да се чупят. И вие в главата си ментално оправдавате, че, нали, има нужда от вас. Това е една ключова, брутална грешка. Да докажете на екипа си, че сте много важен и че без вас екипа не може да работи. Брутална грешка е. Свършили сте си тогава работата добре, тогава, когато екипа ви без вас си върши дори може би още по-добре работата. Това е вашата работа като менеджер, ръководител на екип, да направите така, че хората да могат да си вършат работата. И в същото време да сте готови, че няма да бъдат оценени. Хората да си кажат, че ние, нали, сами си вършим работата, с него, без него, все тая. Добре, нека да е така. Ако искате, нали, да ви забелязват и да отчитат приноса ви като менеджер, това също е лоша рецепта. Нали. Тук се включва егото, което може да говори. Тук трябва основната рецепта, ако въобще става думи за рецепти, е да съчетаете смелостта да правите, да експериментирате, да правите грешки и смиреността да постигнете резултати, да дадете целия кредит на екипа си. Ако имате провал, както сега отидете в хеликоптерския менеджмент, това се и не, той не сработи, това се е ваш провал. Не е провал на екипа, че не може да работи сам или с по-малък интензитет на срещите с вас. Ваш провал е като менеджер. Ако отидете в режим на хеликоптерски менеджмент, нещата почнат да се чупят не заради екипа, а заради вас. Това трябва да ви е много ясно. Отивате си в фоайето на офиса, на рецепцията, поглеждате си в огледалото и почвате да си правите анализ къде сбъркахте, какво трябва да поправите от този хеликоптерски менеджмент, което не е автоматично да ви върне в микроменеджмента, нали? И сега да скочите върху хората и стъпка по стъпка да им давате инструкции, отново да се върнете в режима, в който хората се задушават от вашето присъствие, напрягате ги и така нататък. И така, интересна е темата, чудя се дали да ви поканя да коментирате, по-скоро се замислете, ако искате пишете на лично съобщение, но напишете си в тефтерите, къде се намирате? Всъщност, кое е най-ценното нещо, което излиза от този епизод за вас? Но замислете се дали в момента не попадате в някои от двете крайности, микро или макро менеджер. И двете са еднакво лоши, ако не намерите правилната доза, и то правилната доза спрямо конкретни определени хора. То никога не е по принцип. И така, това е за днес. 106-ти епизод. Мисля да приключа до тук. Ако имате някакви идеи за теми на епизодите, с удоволствие така мога да интегрирам и вашите теми, така че да направим още по-интерактивни предаванията. И така, хубав ден ви пожелавам и до скоро!